А по неделя съм училище. Айде! Решението на щаба, днеска след като съм искала мнението на всеки един от членовете на щаба, е да се удължи ваканцията на учениците до края на седмицата и от понеделник 16 март са на училище. Като се ограничи приема на хора, за които отиват на свиждания в болниците до края на седмицата, а от понеделник по преценка на управителите на болниците. Плановите операции са по преценка на управителите на болниците. Детски и женски консултации, профилактични имунизации и профилактични прегледи се започват да се извършват вече. Освобождава се тяхното провеждане. Това е като информация. На учениците защо се удължава? Значи с оглед на така ситуацията с коронавируса и се е увеличила заболеваемостта на децата от 0 до 4 години, а тези от 5 до 14 години се задържа на нивото, което беше преди. Доста заболели има във Вятово, в Две могили, в Сливополе, най-много са във Вятово. И мнението на всички беше, че се удължава с 2 дни още. 2 дни за нас няма да са фатални. За учениците от понеделник, дано да няма някаква друга ситуация през този период, да се надяваме, че ще тръгнат на училище вече. Понеделник отново да бъде удължен? Не, няма да бъде удължена в понеделник. Стига да не стане нещо чрезвичайно. Днеска са заминали две проби на двама пациенти от болница Канев. Една жена и един мъж с вирусни пневмонии. Занесени са в лабораторията във Варна. Коронавируса по принцип дава дихателни затруднения в дишането и много силна кашлица, кашлица, която се задълбочава. Суха кашлица, докато при другия грип започва с хрема, втрисания и така нататък. Тук проблемите с дишането са по-ярко изразени. Вчера дойдоха още, може би са пак към 70 души под карантина. Може да няма толкова, просто не мога да бройката им, постоянно идват нови от другите инспекции. Вчера поне 4-5 дойдоха, значи са към 65-6, грубо казано, нали, без да претендирам, че цифрата е абсолютно точна. Господин Григоров проведе разговор с генерал Мутафчийски, но ние нямаме тук апарат първо, нито една от болниците няма PCR. Отделно, че няма и обучен вирусолог, който трябва да е молекулярен вирусолог, който трябва да бъде обучен. Сега не знам, днеска областния ни вика в 3 часа по този въпрос. Защото нямам представа колко струва един такъв апарат, но не е малко пари. Нали, иначе проблем няма с консумативи. Ако имаме такъв апарат и подготвен човек, не е проблем да ни дадат консумативи за анализите, но към момента това е положението. В болницата се правят изследвания. Едната жена, жената тук, която е с пневмонията, е с грип, доколкото разбрах. Грип типа. Жената е в интензивно, а мъжът е в първо вътрешно отделение.